И здравейте! В миналото видео обяснихме как аз се ориентирам горе-долу по един доста лесен индикатор спрямо биткоин върховете и дъната. Всъщност миналия клип обяснихме за дъното. Сега ще обясним за върха. Върха се намира още по-лесно. Ето. Миналия булрън, по-миналия, 2017 е бил около 20 000 биткоина. Виждате ли тази линия тук? Ето. Ние сме минали стария all-time high. И следователно, ето тук го минаваме. Някъде ноември-декември. Спрямо тази дата, година по-късно правим връх. Ето. Ноември 2021 връх. Сега, много интересно, защото в момента при заснемането на този клип 26 март 2024 ние ето тук минахме стария връх от 68 на коя дата го минахме? С точност искам да го кажа. Ето тук някъде около 5-10 март 14 ние сме минали стария резистанс. Сега, какво значи това? Че година по-късно, до година 2025, март месец, може би ще е върха за биткоин. Това са само предположения. Това е един индикатор, който може всеки от вас да го проследи. Така, сега, дали ще вървим право нагоре? Това е чудно, защото идва халвинг. След халвинга може да паднем. Но, когато вече пробием и този, ще се изстреляме само нагоре. Единият вариант е 2025 март месец да видим връх. Другия вариант е малко по-късно, но само времето ще покаже. Това е един ориентир, който може да използвате. Надявам се клипа да ви е харесал и ще се видим в следващото видео.